Здравейте, уважаеми зрители! Бързам да ви срещна тази вечер с една интересна жена, която освен че е изключителен фолклорист и етнограф, знае невероятни истории и е наистина забавен събеседник. Сигурно вече ви стана интересно кого ще видите тази вечер в профил и в анфас. Няма да ви държа в напрежение. Вижте коя е дамата, която ще гостува във вашите домове. Десислава Тихолова е от онези събеседници, от които винаги можеш да научиш нещо интересно и полезно. Тя знае стотици фолклорни песни, наричания, древни обичаи и вярвания, които са събрали в себе си опасенията и надеждите на хилядолетния човешки опит. Деси е родена на 22 февруари в Русе. Още от дете е привлечена от изкуството и затова завършва музикалната гимназия в Крайдунавския град със специалност солово пеене. След това учи в Великотърновския университет и се дипломира в специалност българска филология. Работи като учител по български език и литература. От 2001 година е уредник в Регионалния исторически музей в отдел етнография, където се издирват, събират, съхраняват и анализират материали на материалното и нематериално културно наследство. Умее да изработва прекрасни накити и аксесуари от маниста, използвайки традиционна техника, позната на човечеството от хилядолетия. Десислава Тихолова е съучредител на Асоциацията по фолклор, литература и антропология ОНГъл. Тя е научен консултант на поредицата Жива вода, която прави аудиозаписи на автентичен фолклор от различни краища на България. Има дъщеря и син. Рая е на 15, ученичка на английска езикова гимназия Русе, а Павел 13 е възпитаник на СОУ Христо Ботев. Казвам добре дошла на Деси Тихолова. Много ми е приятно, че сте ни на гости. И то по време на великденските празници. Логично е да се започне с въпроса: как празнувате Великден у вас? От моето детство, понеже ние със сестра ми бяхме глезени деца и всичко вкъщи беше подчинено на максимата децата, което означава, че Великден се споделяше от съвсем рано с нас. И въпреки, че всичко ставаше в боя и в счупени яйца и в какви ли не други неща, никога не се ни лишавали от удоволствието да боядисваме яйцата. Респективно, сегашния Великден в моето семейство е посветен също на децата. Съобразяваме с това кой кога е свободен, кой кога може да стане рано сутрин, кой как иска да боядисва яйцата, колко метода ще употребим всяка година. И общо взето радостта на децата от всичко, което се случва, е първото и най-важно нещо за мене, защото Великден наистина е свързан с радостта от това, че Христос възкръсва, че със смъртта си поправя смъртта, че изкупува греховете. И аз се опитвам тази радост по някакъв начин да я предам на децата си, да ги направя съпричастни, да им дам онази хубава част от моето детство, което аз съм имала. Разкажи ни по-любопитно нещо за Великден, това, което си научила ти по време на многобройните си ходения по селата. Великден е наистина един велик ден в фолклорната култура, дотолкова доколкото ние сме християни от твърде отдавна. Обаче, както винаги казвам, християнството и нашето предхристиянско време живеят твърде добре в нашата фолклорна култура и може би никой няма да се наеме да определи параметрите на едната или на другата част от тази култура. Тоест, Великден е свързан с радостта от възкресението на християнския Бог, но в нашите предхристиянски празници той се свързва с умирането и раждането. Това е един модел, с който се представя митологичното възкресение на природата. С умирането и раждането на божеството на плодородието е свързан този празник. Респективно, повечето практики, които не се изискват от църквата, тези, които се правят в къщи, и тези, които се правят дори в двора на църквата, са свързани с това наше минало, в което яйцето, както в повечето митологични култури, е модел на света, модел на Вселената. И за това, ако ние вярваме, че през пролетта окончателно старото божество на плодородието, което е изчерпало функциите си, не може да ги изпълнява вече, трябва да бъде убито, разрушено, омъртвено по някакъв начин, за да се роди на негово място новото. Затова ние всъщност, използвайки яйцето, което пък е най-старата форма на храна, която се жертва на боговете, и в много от най-старите некрополи се намират черупки от яйца. Затова ние всъщност се борим с яйцата,
Боядисваме ги в червено не защото Исус е бил наметнат с червена мантия или защото според легендите, като го замерили с яйца, кръвта обагрила яйцата, а защото червеното всъщност е най-стария символ на живота, на царството, на владението, на узаконяването на новата власт над света. И затова нашите яйца са червени, затова се употребява и глагола червя. Не боядисвам, не шаря, а червя. Яйца, да. Въпреки че и шаренето е част от нашата традиция, да се изписват яйцата с восък и да се изобразяват отново тези наши желания, които ние подсказваме на природата за през следващата календарна година. Много интересно, наистина. Това не го знаех за кръвта, че ние... Наистина интересен е терминът червя. Може би е само при нас. Не се сещам. Да, мисля, че може би в славянските езици червенето на яйцата се използва в този контекст, но по принцип червен означава и богат. Червен означава пълнокръвен, бяла и червена. Не е случайно избрано описание, с което категорично се заявява за една жена, или за един човек, или за едно дете, че е здрава, или пък децата, които имат червени бузки, означава, че са пълнокръвни, че са жизнени, че са енергични. Кръвта е живота, тя е самия факт на съществуването. Знам, че владееш различни техники за боядисване на яйца. Кой ти е любимия и кой използваш най-често? Както често казвам, аз ги владея тези техники отчасти по необходимост, отчасти по заповед на моя директор и приятел, доцент доктор Николай Ненов, защото се налага в хода на работата ни да демонстрираме подобни техники, за да е интересно и провокативно за децата. Но в действителност най-старата техника, която се използва, е боядисването на яйцата с лукови люспи, с отвара от лукови люспи. Аз съм се опитала да въведа мъничко изменение в този метод. Добавила си нещо ли? Добавила съм нещо, да, като обвивам суровите яйца с лукови люспи, така ги варя в водата. И тогава яйцата стават като направени от мрамор. Заради различната степен на отцветяване, различното прилепване на люспите. А как ги увиваш в люспи? След това се завиват в парче от чорап, тънък чорап, връзват се. И така стават едни изключително красиви фигури. Яйцето изглежда като наистина един много пъстър и много шарен и много истински царски модел на света. И това са ми най-любимите яйца. Разбира се, всички възможни техники, които могат да хрумнат на децата, са разрешени. С памук, с клей, с тоткал, с пипане, с цапане, с разливане на бои. Всичко, което носи радост и така определен тон на експеримент в къщи е допустимо. Защото все пак се случва в един единствен ден. Ти си автор на редица публикации, свързани с обредната градска кухня. Какво е от миналото присъства и на модерната градска трапеза и в този контекст великденската трапеза днес различна ли от предходната, тази на нашите предци? Днешната трапеза няма как да не е различна. Просто ние живеем в линейното време и няма как да не употребяваме нови кулинарни модели, нови технологии, но това, което в българската фолклорна култура може да бъде наречено вечно жива традиция, е традицията да се употребява хляб. Дали ще е обикновен хляб, дали ще е обреден хляб, дали ще е гладък, дали ще е соден, дали ще е с мая, хората и днес се употребяват достатъчно хляб и това е всъщност нещо, което ни свързва с миналото, с предците, хлябът. Точно така. А иначе смея да кажа, че от прегледа на градската кухня и на моделите на адаптирането и към европейската градска кухня, доста неща са се променили в миналото, в времето, в края на 19 век, началото на 20 век, когато се формират кулинарните модели, когато се усвояват европейските модели. И те са не само свързани чисто с храната като продукт, а, например, с модели на поведение на масата. В традиционната култура се храним на земята, в градската модерна култура се храним на маса. В традиционната култура ядем 2 пъти, повече пъти ядат само децата. В градската култура има 3-дневно хранене. Менюто в най-основните хранения, като обедно и вечерно, е 3-компонентно. Има си предястие, има си салати, има си основно ядене, има си и десерти, докато в традиционната култура десерта е непознат като факт. Сладкото, което е и благо, приятно, нещо, което се случва извънредно рядко и то на празник, се употребява само на празник. За да се разбере, че е празник. Да, благото е разрешено само на малките деца.
и то е под формата на, да речем, объркани с захар начукани орехи, завити в парцалче, които децата смучат. Нали? Да. Е изключително забавно от днешната гледна точка. Добре, че не живеем тогава. Не знам кое е добре или зле. Ние просто отразяваме фактите и процесите на развитие. Да, обаче предполагам тези традиционни български сиренето, киселото мляко и преди и сега ги има, или? Да, това казвам. Не само сиренето и киселото мляко, всичките видове суджуци, пастърми, създърми, всички видове употреба на месото са се усъвършенствали доста, но голяма част от съвременната градска кухня си е същата, каквато си е била и в традиционната култура. Да не забравяме, че така наречената традиционна кулинарна култура всъщност е формирана като модел на синтез между нашата, доколкото може да бъде възстановена старобългарска кулинарна култура и културата на Османската империя. Повечето от думите ни за манджи, които са характерни за българската трапеза, произлизат от езика на завоевателите. Дай ни няколко примера, че ми стана любопитно. Кюфте. Думата кюфте. Кюфте. Си е кюфте. Друго? Мусака? Мусака не смея да твърдя точно как, но да речем произведението с дърма, което всъщност означава накълцано на дребно месо и умесено с мазнина, за да стане твърдо, когато се замрази. Всъщност проистича от турската дума съзма дърма, което означава примерно накълцано и умесено. Тоест, ако отидем на екскурзия до Истанбул, ще се разберем, когато кажем, че искаме кюфтета. Със сигурност никой от повечето хора не предполагат колко много думи, които ние смятаме за стари, архаични, останали в местната диалектна култура на нашите турски съграждани, всъщност са актуални и днес в Турция. И на мене ми беше смешно, когато... Ти ходила ли си на екскурзия? Да, ходила съм и когато се сблъсках за първи път с постоянната официална книжовна реч, ми беше смешно как се употребяват думи като демек, което означава значи, или пък думички като... моята баба употребяваше 3 прекрасни звучни думи: чунким, белким, санким. И моята така! Да, които различни наречия означават. Но и ти ги чуваш там. Да, в съвременния турски език думата белкиде се употребява примерно със значение на като че ли, не мога да се спомня в момента, но... А санким? Ами може би и санким има някакъв запазен модел. Сега да минем към по-лични теми. Ти си завършила музикалното училище. Разкажи ни за твоето детство. Аз всъщност завърших музикалното училище, но започнах от 6 годишна на пианото и долу-горе по едно и също време учих и ноти и букви. Като буквите научих сама, защото нямах търпение да започна да чета, а нотите научих по принуда, но не съжалявам, защото музиката ми е донесла едни от най-страхотните преживявания в моя живот. И кога се отказа от музиката и реши, дълго време се подготвях за пианист. С всички възможни държавни частни уроци. И един ден преди изпита си по пиано реших, че това не е за мен и се отказах. Един ден преди изпита? Да, точно един ден преди явяването ми на изпита за кандидатстване в музикалното училище. В интерес на истината чух една бъдеща съученичка, която свиреше малко по-добре от мен и реших, че няма да се състезавам с нея и че няма да се излагам. Много си самокритична. И че е въпрос на чест, да, аз да съм, ако не най-добрата, то втора по добрина. След което започнах да се подготвям за певица, защото не исках да се отказвам от музиката. Музиката наистина беше така сериозна част от моя живот. Даже имало случаи, в които не искайки да свиря, а искайки да чета, се случваше да заблуждавам баба си лека и пръс, че е починала, която ме чуваше, че свиря, защото аз свирях нещата, които съм научила наизуст, но всъщност пред мен на пюпитъра на пианото стояха книги. И ти четеш междувременно, свириш на пианото. И машинално свирях на пианото. Хитруша. След което бях приета за певица, смея да кажа доста добре, бях приета втора от 13 приети кандидати и наистина давах всичко от себе си, защото да бъда актьор и да бъда на сцената е част от моята нагласа. По същия начин, няколко месеца преди матурата ми, преди завършването ми, един от моите учители каза: не си мисли, че ще станеш велика певица, нямаш данни за велика певица, отивай в Пловдив да станеш даскал. Сериозно, така ли ти каза? Да,
И понеже нали, аз вече бях отработила или най-доброто, или нищо, продължих да си се готвя за матурата, взех си отлично държавните изпити, но един месец по-късно бях отишла вече на гости през ваканцията. Ние имахме много голяма ваканция, учениците от музикалното училище. Отидох в Велико Търново на гости на мои съученици, помолих ги да ме заведат в университета. Намерих някаква стая, на която пишеше нещо с литература, някаква катедра. Да. Отворих, видях двама мъже, казах добър ден, мога ли да попитам нещо? Те казаха може и аз зададох гениалния сигурно за тях въпрос какво трябва да уча, за да се занимавам с фолклор или с етнография. Те прихнаха да се смеят и като се насмяха, отговориха достопочтенно българска филология или история. И аз се подготвях да кандидатствам и за двете специалности. Отказа пиано, отказа пеене, всичко е и така, да. С лека ръка. Да. Възхищавам те се. И така попаднах. Всъщност исках да стана историк, защото историята беше изключително престижна специалност по това време. Така беше нагласата на обществото, вероятно заради археологията. Даскал, така ли искаш да ми кажеш? Да. Но за тогавашно огромно мое съжаление попаднах в българска филология, която ми звучеше точно като даскал по български език и литература. Аз имах един прекрасен пример да спомена покойната си преподавателка Милица Ботева, невероятен човек и преподавател. И повечето останали примери не бяха за пример. И всъщност те, слава Богу, не успяха да така убият страстта ми към литературата, към четенето, към анализа, към осмисленето, към фантазията в литературния текст. И като попаднах в потока българска литература, и като попаднах и в първа група, която беше първа английска група с английски език, но и първа по успех. Там имаше хора от езикови гимназии, хора от Националната гимназия за древни езици и култури, всякакви такива английски гимназии. И се оказа всъщност, че аз съм един прост музикант, който много трудно се бори с материята. И пак зора беше да се качим до първите редици. Но след като си видях преподавателя по фолклор, сега професор Анчо Калоянов, да ми е жив и здрав, той е такъв магиосник. Личност, изключителен магиосник, шаман, пророк и много други неща. И прекрасен човек. И реших, че каквото и да става, каквото и да ми струва, аз на този човек не мога да не бъда достойна за уважението. Още повече той ми направи изключителния жест с моите коленопреклонни молби да ме пусне в кръжок. А тогава практиката изискваше първо да си вземеш изпита след края на първия семестър и тогава да бъдеш допуснат. Кръжоците бяха изключително високо поставени клубове по интереси, така да се каже. И аз повтарях, че нищо няма да искам, ако не си взема изпита, просто изчезвам, но искам само да стоя да слушам на последната банка. И той каза, добре тогава, щом пак толкова. И на самия ми изпит, понеже аз съм много страхлив човек и много трудно запомням голям обем от информация, така с четене. На изпита си спомням, че ми се паднаха балади за превращения на хора в животни. И въпреки, че ги знаех прекрасно, аз знам много фолклорни песни, четях ги още преди да помисля за университета, доставяше ми удоволствие, се запънах на третия пример и понеже ме изпитваше асистентката и си спомням, че шефа, както наричаме Анчо Калоянов, се обърна към нея и каза, какво става с Десислава, тя бъдеща кръжочничка, и асистентката му каза, нищо, тук само 3 примера за балади за превращение. Шефа каза, Десислава, ако няма още няколко примера, няма кръжок. Сети ли си? И аз ги стрелях. Просто си захапах езика от бързината да кажа, защото няма кръжок за мене беше, няма живот. И от тогава нататък започна една фантазия лично за мене, като смея да кажа, че давах всичко от себе си за фолклора, за фолклорните експедиции, за всичко, което искаше от нас шефа Анчо Калоянов. И по-малко внимание обръщах на ужасно нелюбимите ми езикови специалности. Автор си на много любопитно проучване "Плюнката в българската народна медицина, баилни и лечебни практики". Откъде ти хрумна това? Всъщност това е една от 3 статии, които аз успях да формирам за плюнката, защото така, дълго време си търсех темата. Работила съм и по фолклорни теми, работила съм и по фолклорно-митологични модели в литературата, като творчеството на Йовков. Имам 2 текста за 2 от разказите му. И когато се роди дъщеря ми, тя беше едно много слабичко и много такова беличко и много окорено бебенце и детенце.
и всички баби от улицата, докато я разхождах, се надпреварваха да я поплюват. А една от бабите, която ни беше комшийка, Бог да я прости, тя почина, правеше едно много интересно нещо, което аз първия път така приех с лек потрес. Тя си наплюнчваше пръста и правеше едно кръгче на челото на детенцето. Баба ми така прави на дъщеря ми малката. Да, и аз по същия начин, така и... Да, и аз седя и гледам, но нищо не всъщност се оказа, че това е част от жестовете и част от действията на баячката. Защото плюнката е медиатор, тя предава комуникация, енергия, тя дублира словото, има такава поговорка. Тоест по този начин я защитава, така ли? Да. От уроки, от нещо лошо? Да. Белязва я с нещо, което е апотропей, което е защитно средство и слага граница пред евентуалните зли очи, уроки и всякакви други такива негативни влияния. И така, стъпка по стъпка, започнах да разпитвам първо нея, после баба номер 2, баба номер 3 по улицата. И в последствие вече реших, че трябва наистина да се поровя в различните други практики, като първият ми текст, сега като го гледам, е ужасен, доколкото е една съвсем напълно произволна компилация от всички възможни проявления на употребата на плюнка, за каквито съм се сетила. Включително плюнката в детските наричания, в играта на гоненица, децата се заплюват. Тоест с плюнката си декларират, че те присъстват някъде и има такава поговорка, на където върви плюнката, натам да вървят и думите. Което означава, че словото, което е първия знак за магично действие, за претворяване, за някакъв творчески акт, и плюнката са взаимно равнозначни, взаимно дублиращи се. И ако словото, примерно, е изключително нематериалната енергия, която ни е... Но плюнката си е много материална. Плюнката си е много материална. Не случайно, тя е толкова материална и толкова равнозначна на словото, защото в Библията има текстове, според които ако искаш да обидиш някого в обществото на еврейските племена, освен че можеш да го заплюеш, т.е. плюнката да падне върху тялото му и да го оскверни, можеш да плюеш пред краката му. И това се смята също, т.е. ти плюеш на пътя му. За толкова обидно, да. Да, смята се също за толкова обидно. Или пък ако жена е недоволна от роднините на мъжа си, тя може да им плюе в обувката. Голямо плюене ще падне. Това не го знаех, пак много ми хареса. Участвала си в конференция на тема "Телесната география в българските народни пословици и поговорки, скритата еротика". Всъщност това е Има ли еротика въобще в миналото? Конференцията, която се провежда в археологическия комплекс Етъра, е с тема еротичното в историята, едно малко спорно заглавие, но така или иначе става дума за еротиката в фолклорната култура, защото се събираме повече етнографи и фолклористи. Всъщност смея да кажа, че може би освен икономическата сфера, която ми е изключително непозната, не знам друга сфера в българската култура и в българската държавност, която да не е обвързана с еротиката. На първо място, огромна част от глаголите ни, начало с глагола "таковам", "правя", съдържат еротичен подтекст и еротичен смисъл. Мисля, че голяма част от глаголите, с изключение на няколко благопристойни, могат да бъдат употребени в подбаващ контекст с еротично съдържание. Всъщност еротиката е проявление на... Когато еротиката присъства толкова много в съвременната култура, това означава, че съвременната култура пази изключително стриктно, изключително здраво своите далечни, дълбоки минали корени. Защото еротиката е първото нещо, което хората осъзнават и първото нещо, чрез което изразяват идеята си, че света около тях е съставен от две половини и тези две половини се съчетават. Съчетавайки себе си, помежду си, хората са разбрали, че това е нещо, което е най-важно поради функцията на възпроизводството. Оттам нататък, по-голямата част от културните модели, които обговарят света, първотворението, създаването на човека, на съответни части от човека, на животните, е свързано с еротичната тема и с еротичната гледна точка. И понеже ние сме наистина народ с изключително древна, изключително устойчива фолклорна култура, затова голяма част от нашето ежедневие е подчинено на еротиката и в това няма нищо лошо и нищо недопустимо. От гледна точка на това, че еротиката е част и от нашето възпитание. Хората в фолклорната общност
които трябва да се оженят приблизително между 14-та и 17-та си година, означава, че те трябва да бъдат подготвени за това някъде от 11-та си година, когато долу-горе и в тогавашното и в сегашното общество момичетата съзряват, момчетата малко по-късно, но децата присъстват на повечето обреди, които съдържат еротичен подтекст. Децата подучуват, а от един момент нататък, когато вече са достойни да лазаруват и да коледуват момичетата и момчетата, те вече наистина се запознават с еротичния подтекст на множеството фолклорни песенни текстове. И тъй като времето ни припира, за съжаление, много ми е интересен разговор с теб. Сигурно съм, че на нашите зрители научиха много неща тази вечер. Откъде всъщност черпиш цялата тази информация? Само от разказите на старите хора ли? В никакъв случай. По-голямата част от тази информация по-старите хора от нас, по-старите изследователи от нас отдавна са описали и са издали в съответните сборници, книги и всякакъв вид архиви. Но когато човек когато стартира в живота си, в нещо, което иска да прави с комуникация, той я води през целия си живот. Така, защото ние вече, не само от сега и от миналите години, ние помежду си, колегите изследователи, си обменяме информация, защото ако моята възпитана фолклорна култура може да бъде наречена източна, на хората от София тя е непонятна в повечето случаи, както и тяхната за мен. Този обмен на информация тече непрекъснато помежду ни, така че стари, млади хора, ние записваме на терен фолклорни игри от деца. Защото за нас е важно не само какви са първообразите на фолклорните игри, но и каква част от тях е устойчиво съхранена в съвремието ни. Много любопитно. Ако мога да те върна сега във времето назад, коя епоха би си избрала? Златния век на Симеон. И така бих се радвала и него да видя лично, защото наистина е една респектираща личност и защото наистина бих искала и заради любовта ми към книгите, и заради любовта ми към експеримента, и заради любовта ми към работата, която е креативна, която създава нещо тук и сега, на мига, както се случва обреда. Бих искала да, ако мога да надникна за малко в историята или да поседя за малко в историята, бих се върнала без да се колебая в някои от годините на Златния век. А защо обичаш толкова много Русе? Русе го обичам, защото съм възпитавана да го обичам, защото е мой роден град и защото града се умял да сътвори още в годините на Османската империя свое собствено присъствие, да се превърне в притегателен център на много други хора, които са го направили такъв, и защото смятам, че е един от градовете, който се бори упорито да съхрани културното си наследство, да го представя на все по-широк кръг публика, да бъде наистина една реална, според мен, но да не влизаме в спорове по тази тема, културна столица на Европа и на света, бих казала, въпреки че сме един мъничък град. Защо не? Има много по-големи, по-малки градове от Русе, които са столица на културата. Да, в Русе просто има дух на... Има. Такъв дух на нещо специално. На нещо различно. Все пак сме малката Виена. Да си останем такива. Какво ще кажеш на твоите две деца, на младите хора? Защо да живеят в Русе? Като човек, който обича собствения град, този родния си град. Аз имам малко по-особено мнение за даването на съвети за това кой какво да прави. Не обичам да давам съвети или пък ги давам само поведнъж. И помощ предлагам само веднъж. Бих казала, че всеки трябва да живее там, където се чувства добре. Защото това е изключително важно и защото ако приемем, че ние сме повече духове, отколкото материя, тела, това означава, че трябва да бъдем свободни да избираме мястото с най-добрите вибрации за нас, но ако хората все пак обичат града си и искат да живеят в него, нека да се опитат да съхранят това, което ние правим, това, което ние се опитваме да създадем, да поемат по същия модел, да бъдат съпричастни към живота на града, към случващите се неща в него, към желанието ни да вървим напред, да не стоим на едно място, да бъдем интересни, да бъдем атрактивни, да чувстваме една общност помежду си. Общо взето да изпитваме удоволствие, че сме тук,
че сме едни и същи, че се познаваме, че не спираме да се надяваме, че не спираме да вярваме, че не спираме да работим. Заради това си струва да живееш в Русе. Благодаря ти. Искам да те поздравим с любимата ти песен. Коя е тя? Любимата ми песен е на Йовчо Караиванов и се нарича... Изписана е като Мариано, но това е всъщност първия ред от песента и е един прекрасен модел, който дублира прословутата песен "Лалели си, жембюли си, гюли си" на Верка Сидерова. Само че тази песен ми е любима, първо защото е по-малко известна. Мариано. Мариано се казва песента, чернооко девойче. И въпросът е пак същия: "Лалели си, жембюли си, гюли си", а девойката отговаря: "Не съм нищо от това. Аз съм нарцис, сама расна в градина. Берат ме русокоси девойки, сушат ме по високи чардаци, да ме духат буйни ветрове, да напрашат на комшии очите, да не видят комшии, че се с тебе любим." Ох, че хубава песен! Трябва да има и малко тайна. Да. Благодаря ти за това гостуване и може ли да се разделим с едно хубаво великденско старо послание към нашите зрители? Да се обичаме. Ако приемем, че Христос е дошъл, за да изкупи нашите грехове, защото ни обича, толкова по-задължително е за нас да се обичаме и още нещо, да споделяме обичата си, защото обичата сама по себе си е наистина изключително креативна сила, но ако не я споделяме, няма да изпитваме радост от нея. Още веднъж благодаря ти. Уважаеми зрители, обичайте се и бъдете обичани. До скоро!